Здравейте! С мен е арабчето. Аз малък араби днес дава фанелки. Даваме фанелки, но първи правим един пак опенинг. Да видим дали мафията ще има късмет. Айде, арабин. О, това алкохол. Нищо. Ей, нямаш никакъв късмет бе този бе. Е, защо там ги прибра, бе? Пускай ми ги на пазара, бе! Искам да ги продавам! Не мика! Ей! Мафията ще е по-опасна от арабите! О, бордове! Да. Руй Патрисио! Знам го, без да го виждам! Да. Дай уискито, брат! Дай мафията тука, мафията знае за какво става въпрос. Оо. Абе, нищо не се пада тука, бе. О, Хисус. За какво мафията дава тия пари? Хисус струва 9000. Добре, пак става нещо. Толкова ли вече? 9000, брат. Ще изкараме нещо. Добра. Отвори един от 1000. Това е малък пак опенинг. Мафията не има повече пари. Бордове, добре. Ето остава да не са бордове за 50k. Има! О, сега. Той струва ли нещо въобще? Не. Кейта, три борда имаш. Казах ти къде да ги махаш. Искам ги на трансфер. Знам бе, не ми викай. Ти. Добре, купуваме още. Купи още малко FIFA Points. Колко? Още 40 лева, дай. Аз знах, че ще... Ние сме мафия, бе. Не имаме пари, бе. С фанелката на фанатичето съм. Фанатичели. Аз обичам фанатичели. Аз пък не. Малък араби не обича фанатика. Хайде. Чай, че правим тъпоти. Кога отваряме сега? Ще отворим един после, нали? Дай един за 15 да видим. Да видиш, няма ти се отвори нищо, ама... Аре, само един. О, ще отваряме другите. Без бордове. Отново. Ще пратя моите хора при ей и да ги убият. Това не са хора. Те само ми взимат парите. Те, а ти ги запазвам ли за Куба или не? Да, запазвай ги за Куба. Без тея, нали? Да бе. Това ще поставим. Текм архитект. Чай, че направих голямата пътя. Тук още направих много голямата пътя. Само внимавай, брат. Само внимавай. Другите ли си отварям? Да, да си отворим един. Ай. Цяла нощ ти отваряш. Аз си отварям другите. Какъв е това късмет, бе, брат? Какви са тия? Въобще никой не ми трябва. Отвори това за 6-ин! Не се стискай! Ти се стискай! Не ми даже ги отварям. Кво става, бе? Е, тя бронзови, ще изкара се някакви парички. Те са сребърни, бе, брат. А, да бе, объркай, нищо. Кво отваряме? Той ли го отваряме или? Да, отваряй го! Върти се, не гледай! Стига! Миналия път му са къси, нали знаеш? Не гледам! Бордо на лайн. Сигурно не, капо звука. Бурки! Абе какъв е това, бе? Ще ти щупи пури всичко, бе! Взеха ми парите, бе! Ей! Побърквам се, бе, човек! Дай си ми пурата! Аре, отварям ти един с пари. Падне ли вечерта? Отвори ми един с пари. 30к ми отвори. Аре, турците грево на Ашушана е сама. Добре, извиняй. Ара, нищо. Искаш и джойстика, че като гледам,
Почте боли с него. Виж ли? Какво правим? Имаме 100, отвори един гол. Пак и да се знае, че вече нямаш пари. Почи няма да даваме пари. Мафията тия пари не ги е намерила на улица. Дали поне е реве? Разбира се, не. Те ти ги пазиме, това ти го оставаме, това ти го махаме, това ще ти го оставаме. Дай да подариме, брат, фанелките. Мани всичко друго, брат, виж какво става. Време е да дадеме наградките. Я ги покажи, бе, покажи тези фанелки, бе. Мафията е купила тука фанелки ти. Ей е! Падат по земята тука, падат, стават! Нищо, чисти се! Аре бе! Аре тегли бе! Тво чакаш бе! Ще заколя. Ще ти пратя моите хора бе! Ще ти правя малаха гвар! Аре да видиме кой ще спечели! Аре, кой е първия? Дъджада са нещо си! Дъджада са! Брат, свържи се с мафията, защото иначе няма ти дам фанелка. Това е много име, не те знам къв си, кой си, за какво се бориш, печелиш. Пламен Жеков, голяма си класа и дано да спечеля. Не си ти голяма класа е фанат и чели. Печелиш, Пламен Жеков. Третия. Цвети Димитров, брат, направи клип за хейтерите. А, направи клип, извиняй. Добре, и Цвети Димитров печели, и ми това са, не имаме повече фанелки. За сега, толкова от нас. Аре, вече си играйте. И те така. Аре, и да се абонират.